Това са моите шедьоври в гнездото на осите през сезон 2026 година на Слънчев бряг, където се намира моето ателие на открито за рисуване на портрети на живо. Изпратени от снимка чрез Viber или WhatsApp на моят телефонен номер 0304244. Това е моята експозиция. На килиметър ми се намира също една много хубава къщичка. Това е хотел Меркурий. Мисията ми е